Американска фирма е проявила инвеститорски интерес към Добрич, съобщи кметът Йордан Йорданов. Търговското аташе на посолството на САЩ се свърза с мен преди няколко седмици и поискаха нарочена среща, която ще бъде в сряда, 23 август, с Мария Галиндо. Това е търговското аташе в България за Американското посолство и предстои да обсъдим потенциални възможности за това какво точно биха желали те да правят на територията на нашия град и как искат да го развиват и какви виждания имат. Кметът Йорданов уточни, че американците сами са проявили инициатива за предстоящата бизнес среща. Насладете се на добра храна със здравословното меню на гостилница Стария Добрич. Фалафели с 9 подправки само за 6,40, ориз басмати с пресни зеленчуци само за 5,80, салата табуле и пърлинка от пресен лимец. Опитайте нудъл с пресни гъби и солено ласи, а за десерт сурови бомбони от форми или ядки. Всички продукти се приготвят от свежи плодове, като при термичната обработка се използва масло кхи или зехтин и се подправят с хималайска сол. Хранете се здравословно в автентичната обстановка на Стария град. Гостилница Стария Добрич, добрата кухня.